Днес е един хубав ден за българската енергетика и по-точно за Мини Марица Изток. Предстои предаването на два големи багера, което за пръв път се случва в историята на Мини Марица Изток едновременно за функционални изпитания от фирмата изпълнител, това е консорциума ФАМУР Българска енергетика. Искам да изкажа специални благодарности към представителите на Европейската банка за възстановяване и развитие в лицето на господин Шайдер, който е заместник директор на банката и е ръководител на Международен фонд Козлодуй, и на госпожа Лекова, която е специалист в банката, за оказаната помощ. Без тяхната финансова помощ този проект най-дали би се осъществил. Специални благодарности на господин Николай Райчев, управител на консорциум ФАМУР Българска енергетика, който е и изпълнителен директор на Българска енергетика, за добрата работа, за това, че завършиха качествено двата багера в срок. Искам да изкажа и благодарност на всички работници, изпълнители, подизпълнители, консултанти, да ни пропусна господин Захариев, който ни оказваше много добра помощ през цялото време. Благодарение на всички вас, двата багера са факт. Да припомня, преди малко повече от 3 години ние подписахме първия договор за изработка на два багера от типа на ERS 2000 и ERS 200. Няколко месеца по-късно, през месец септември, това вече беше факт и наистина ние изключихме договор за изработка конкретно на тези багери 2000, КВК 2000 и КВК 400L. И вие ги виждате зад мен. Да са ни честити. Както каза и господин Шайдер, те ще работят в рудник Трояново Север. Малкият багер ще работи на пети участък, ще изем в вторично разкривката на рудник, вътрешна насипища на рудник Трояново 1, докато големия багер ще работи на третата система. Той на практика ще замества три багера. Казвам два, защото двата са още действащи, а един е вече изведен от експлоатация, който беше при товарач. Така че да са нечестити багерите.